Nothing can stop me, I'm all the way. Коставо, да, не искаш да си купим Prime ранг в PvP в България, днеска трейдвах за козови за Prime и настъпи момента да се закупя Prime с Middleman, I am God. Благодаря на него. Това беше за това епизодче. Вече съм Prime, благодарение на момент само на Painflame. Той ми даде кода. Аз имах още няколко. Да, I'm God, който беше Middleman. Ако ви е харесал хлипчето, може да харесате. Да харесате, да абонирате за канала му, защото прави много важни. И да не забравяйте и да му гледате канала, защото видим, че има много фикси. И са много интересни. Да. И ще правим много яки клипови. И да, и чао. И общо взето, да, хай. Някакъв админ в сървъра. Аз съм Грофа, ти има ли дойсен? Знам то. Той може. Сега, трябва да платиш 6 SMS фри и да ми дадеш кодовете и си фри админ със ОП. Искаш ли? Какво друго ще получа? Ще получиш админ със ОП и усмих от Грофа. Само това ли? Аз 6 SMS ще дам. Толкова? За 6 SMS много малко. Ами толкова, кой криза? Криза. Ама това ти ли си Ексейс тя играл, дето си в сървър? Не съм аз съм Грофа. Аз си Crossfire. Бъгна ми хака. Бъгна ти хака. Така да я бъгна ми копчето. Копчето. Да, затова ти като си Crossfire се пише 60 игра обиги, нали? Не, аз съм на Бигни за екипа.